Здравейте! Както сте разбрали от заглавието, днес ще използваме единствено син цвят. Това означава, че други материали освен син цвят не може да ползваме. А единствените материали, които ще ползваме, са тези. Ето тези химикала, алкохолните маркери на тъч и естествено копик маркерите ми. Както видяхте в миналото видео, нашия мадра стана изключително зле, затова реших този път да нарисуваме друг Учиха. А именно този Учиха е Учиха Саске, един от любимите ми герои в анимето Наруто. Герой, който има доста добре написана история и реших, че ще бъде най-интересен да го направя със синьо. Скицата не е готова, добавих един бакграунд и мисля, че стана доста добре. Хайде тогава да започваме да инкваме. За жалост телефона ми е спрял да снима и като цяло стигнахме до тук до рисунката, като цяло е инкната, в момента добавям шейдинг и я отцветяваме. Забравих да кажа, че ще използвам и моливите на Артина, но само от сините. Като цяло рисунката е готова и ето така се получи. И като цяло това беше от видеото. Наистина се надявам да ви е харесало. Ако е така, мога да напишете в коментарите какво друго предизвикателство да направя. И ще избера най-харесвания коментар. И естествено да се рекламирам мазно. Ако желаете да си поръчате някоя рисунка на аниме герой или нещо друго, може да ми пишете в Instagram за рисунки като тези.